Здравейте хора, аз съм Боб112 и днес ще снимаме Minecraft Pocket Edition поредица с мен. Аз си променя името от Стив на ликвидаторът на Лики. Аз съм Лики и така сега ще видите скринчета, ще си направя някакъв скринче. Ето. И сега влизаме играме мултиплеер, той ще влезе в някакъв мой свят. Така. И така той и Скот влезе при мен. Ето му Скот. Не ще правим него, с него ще правим една поредица. Minecraft Pocket Edition поредица ще правим с този Скот. Преди не е бил толкова, но сега... Преди не беше толкова. О, овца! Една вълна. Къде си Скот? Ето те. Събирай дърво, дръвчета. Ти взе... Айде! Ти събирай дърво, ще ходя да изкопая някакъв намет. Аз правя къща. Изкопавам къщата. Колко ми е? Не, имам само едно. Не, бе, аз това си го изкопах. Я дай малко дърво да направя инвентар. Аз слизам при тебе. Колко са си имам инвентар. Охо! Сега правя малко така. Пръчки. Аз ще направя две кирки. Ето, ти едната. Има ли дърво за баш? Хвърлях ти. Ти какво сложи? Зеля. Чакай да купавам още малко така. Не, ще го разширим. Чай, че аз покупа с кирката. Аз не да мърдаш кирката. Аз не... Ама ти що чупиш с кирка? Ти що чупиш това с кирка? Стига толкова. Стига така. Хайде да го закриваме. Споко аз имам малко такова, ще мога да го закрия. Я съм дърт. Да го хвърля ли? Много съм. Ще си оставим... Нека да бяжа да направя с овце. Не мога. Аз ще го убера. Аз ще ходя да събирам дърво. Ето така Така, събираме дръвца и така чупим дръвца. Ми трябва да потърсим някакво там пещерички. Не, ние ще си вземем в това пещерица, да си намерим злато хероти. Не отвърна, че намерим една пещера и не е мога да намерим сигурно въглища. Ти къде си, че който носи? Аз не те виждам, а ти виждаш ли ми напис? Виждам ти, даже идвам тебе. Стой верно. Идвам. И дай. Съм гладен съм. Дай към пещерата. Дай да събра зомбитата тогава. То кое е това зомбита? Дифрити. Сега спряме ли са? Да. Дай сега към пещерата. Ето съм крава. Аре към пещерата, давай. Добре. Падна. Много място. И аз дойдох. Къде бе? Да. Ще ги оберем и ще измислим начин да отидем нагоре. Аз съм 12, а ти? Браво. Хайде, идвай тук. Да.
Хайде. Давай, ако трябва ще събирам нагоре камък. Слагай и аз ще слагам. Свърши ми. Ние почти сме горе. Ще взема. Аз вече съм горе. Ело, скупим. Ело. Паднах отново. Не! Чакай, аз ще разкопая твоето. Аз не си ги взех. Ги е тук. Стой. Сега, ето като ти до мене стой. Сега ти го слагай. Да ти дам ли малко? Давай нагоре. Нямам повече. Ами, ето, разкопай го това. Не бе, разкопай го, бе. Вземи го. За малко да падна пак. Ами, дай тук да разкопаем камък. Айде, ти имаш ли още пръст? Имам 7. Дай бе, слагай тук и ще се качим по нея. Служи един път, за теб, за мен. Ето. Готово взех я. Аз имам камък. Супер! И аз. Хайде към пещерата. Къде? Идвам. Чакай. Стой. Не. Виждаш ли още? Аз не ти виждам надписа обаче. Не виждам ти по-ко Скот. Скот Юлио. Да, бе, знам. Аз просто ще взема пръст да си имам. Ще си обера пръст. Кое? Да. Ходи я намери, ако я намериш, ще върни за мен. Ако не, това тук поне ще ни е нещо. Къде си? Чакай. Това там тя е? Ето идвам към тебе. Ето тебе. За тебе? Да, бе, видях те. Къде е пещерата? Идвам съм. Ама ето, бе. Аз съм за тебе. Къде е? Седиш. Не, бе. Ето водата. Ма ето за тебе. Къде? Ето, виж, ето те тук. Да. Ето да. И аз се обърни, виждаш ли ме? Да. Ами добре, айде, къде е пещерата? Ето тук, бе, това е пещерата. Да. Става нощ, по-добре ще имаме една причка. Окей, чакай се. Така, хора, това беше от нас и нашия клип. Скот и Бобс. Скот и Лили. И... как се казва, бе? И...
Лики, да. И аз съм Босто и това е BIP75. Гледайте ни следващия път с поредицата Minecraft Survival оцеляване. Довиждане от нас за сега и до следващия път.